23 септември 1981 година. Един клирик на Българската православна църква е вербуван от Държавна сигурност. Архимандрит Галактион става агент на 6-то управление под кодовото име Мишо. По това време той е протосингъл, т.е. дясна ръка на врачанския митрополит Калиник, наричан тогава вътрешният министър на църквата. Дали този контакт не е повлиял за агентурното превъплъщение на настоящия старозагорски владика, едва ли някога ще узнаем. Внимателната съпоставка на датите от биографията му показва, че само седмица след вербуването му за агент на Държавна сигурност, Галактион Мишо заминава на едногодишна специализация в Източно-църковния институт в Регенсбург, Западна Германия. След завръщането си е назначен на престижния пост, игумен на Рилския манастир, и започва изкачването му в църковната иерархия. Дали привличането му като агент не е било условие да бъде пуснат отвъд тогавашната желязна завеса? Дали вездесъщото 6-то управление на Държавна сигурност не е изпратило своя агент с конкретна задача, маскирана като специализация в Западна Европа, или връзката на Галактион с тайните служби му е била необходима, за да направи кариера в църквата? Можем само да предполагаме. Отговор едва ли ще получим, защото досието му като агент не е запазено. Защо все още няма мнение за агентурното минало на старозагорския митрополит Галактион? Не би желал да коментирам нищо. Считам, че всичко, което са правили с добра архиерейска съвест за благото на светото православие в България. Дядо Кирил, моля ли се? Само за се. Молите се, бе. Молите се? Достатъчно съм бил Вие не знаете какво ще ви питам. Не заснимай. Смятате ли, че трябва владика, който е служил на оназията изтична власт, още да бъде в църквата? Не вярвам на агентура и на такива работи. Вие повече от 60-70% от народа ще ги изкарате, всички доносници и престъпници. Как малцинството ще управлява божество? Ами той има картончета. Нека си има да ги отвори. Нека си има. Ние не можехме да бъдем светци и ангели. Естествено, че по един или друг начин ние може би сме престъпвали пътищата на Божиите заповеди и сме мърсили нашата собствена съвест. От известно време Българската православна църква започна да раздава благороднически титли. Наскоро старозагорският митрополит Галактион със специален ритуал даде титлата Архонт на господин Слави Бинев. Какво е за вас тази титла? За мен лично тя е преди всичко отговорност и аз по този начин съм изразил желанието си да обрека себе си и моето семейство да подпомагам определен храм и по всякакъв начин да направя всичко възможно да всичко зад нас, което ние правиме, да има една благородна осанка и да бъде красиво, както сме искали, както сме чели като малки в приказките. Аз ще говоря като мирянин на Българската православна църква с интелектуално присъствие в нейния живот. Ние бяхме смутени, това е меко казано. Това, което най-много ме смущава, е онова, което върви с тази титулатура. За принос към духовността, към църквата и, забележете, към човечеството. Защо точно ви трябва тази архонтска титла, за да помагате? Всеки един от нас, ако се чувства достатъчно свързан с тази църква, той ще помага и без титла. В този свят, за да достигнеш до определени места, където биха могли твоите думи и твоите действия да възпроизведат по-добър ефект, има виза. И тази виза понякога изисква своите символи, своите регали. И в голяма степен... Това ли е църквата? Символите и регалиите? Не. Аз смятам, че това е най-малкото. Господин Бинев, вярно ли е, че вие сте собственик на верига или не знам как се води, която се нарича Кул? Да. Така. Кул хаус. Така. Занимавате ли се вие в своя бизнес с атракции, които включват
разсъбличение, стриптиз, игра на кол и т.н. Има ли във вашите заведения подобни атракции? В момента текат процеси за канцелиране на тези отношения, в смисъл за продажба на тези заведения, първо. И второ, аз мисля, че това е нещо, което не е свързано с църквата, е свързано с обществения ми живот. Аз не съм свято лице, което би трябвало да спазва изключително и само светските духовните закони. Ангажимента към църквата не е фундационен ангажимент. Църквата, господин Бинев, не е фундация, в която внасяш определени пари или построяваш определена недвижимост и за това те освобождават не от ДДС, а от грехове. Обричането на църквата е обричане на цялостния живот. Извършеното от митрополит Галактион, освен всичко друго, според мен, се движи на ръба на каноните на българската и въобще на православната църква, ако не и излиза от тях. Струва ми се, че тук става дума за една от дълго време продължаваща и предизвикваща възмущение в църковната съвест практика на определени митрополити на нашата църква да образуват един странен алианс между бизнеса, аз направо ще кажа съмнителния бизнес, и висшия църковен клир. Как ще коментирате обвиненията, че сте член на масонска ложа? За какво става въпрос? И вие ни кажете. Тълкованията са различни. Тълкования ли са или са факти? Това искаме да разберем. Какви факти? Нека на небето са... Значи, аптекарските везни са на небето, не на земята. Сега аз мога да кажа за вас нещо и вие за мен нещо. Това не кажете, истина ли е това, в което ви обвиняват, или не е истина? За какво да ме обвиняват? Има ви в интернет на снимка, където пише, че сте масон. Истина ли или не е истина? На интернет страницата на масонската ложа от Западна Вирджиния се вижда снимка, на която масонът от високата 33-та степен Си.Би. Хол е заедно с българския православен епископ Павел, който, цитирам, също е масон. Понеже и аз съм дигал въпрос с моя доклад, с мои данни от Америка, и Светия Синод до ден днешен не ми е отговорил на мен самия, макар да съм член на Светия Синод. Как се го обяснявате? Както много работи. Той си има духовен отец, има духовен наставник, има духовен изповедник. Кой е той? Питайте, мисля, че митрополит Галактион, не знам. Мисля, че митрополит Галактион му и духовният отец. Той е ръководителя. Вие сте духовен старец на дядо Павел. Истина ли е, че той е масон? Да сте живи и здрави. Ние сме здрави, ма кажете нещо. Богата на събития се оказа Силистренска епархия. 2 дни след посрещането на мощите на света Димитра Киевска до Ростолска в родния й град, в православната църква на близкото село Калипетрово бяха ръкоположени в рицарско звание 6 нови членове на Федерацията на рицарите на мира от Асизи, Италия. Ако съдим по малките им имена, 5 от тях са българи. С това събитие, според един от участниците, се слага началото на новото миротворческо движение в България, с важно значение за интеграцията ни в световната християнска цивилизация. Сред един от новопосветените рицари разпознахме някогашния актьор Иван Кутерски, по-известен като пресаташе или медиен съветник с ангажименти в Нафтекс България, Агенция Митници, Агенцията по туризма. През миналата година бе оповестено досието му като агент на